Упражнението, което ще направим днес, има отношение към връзките ни с партньор и с тяхното правилно приключване. Когато не сме приключили старите си интимни връзки по добър и уважителен за бившите си партньори начин, не можем да продължим напред и да имаме следваща дълбока и дълготрайна връзка. Прекъснатите физически връзки не са приключени връзки. Ако сме ядосани на партньора, ако го обвиняваме, ако не искаме да си спомняме за него и куп други примери, означава, че сами сме заключили голяма част от енергията, която ни е необходима, за да сме налични в някоя нова връзка в бъдеще. Ако всъщност оставяме енергията си в бившите партньори, това означава, че почти е невъзможно да влезем в нова интимна или удовлетворяваща ни връзка. Разбира се, че ще привличаме точно толкова налични партньори, колкото сме ние, т.е. не налични. Хора в брак, с деца, с много неприключили връзки, работохолици, бохеми, с пристрастявания. И ако случаят е такъв, е добре именно това упражнение да правим. И то след като се чуваме, че задаваме въпроса защо все на мен ми се падат такива. И всъщност правилният въпрос е какво зависи от мен, какво трябва аз да направя, за да съм по-на разположение, по-налична за връзка. Само тогава имаме шанс нещо да бъде различно и да привлечем желания партньор, когато променим себе си, когато съберем цялата си енергия и си спомним любовта, която сме забравили, изоставили и погребвали след всяка предишна връзка. Можем да си го представим последния начин. Ако искате, като че количеството любов, с която разполагаме за живота ни, е определена и ограничена. С други думи, има край, свършва в един момент. И от нас зависи дали след като си тръгнем от една връзка, ще вземем със себе си любовта си или ще я оставим там, т.е. ще се лишим от нея и ще продължим напред с по-малко количество. Вземете си я, когато се разделяте, по уважителен начин и помнете хубавите моменти с човека, с който сте били. Отказваме се от любовта си, ако не си я спомняме, ако сме му ядосани, ако не го виждаме голям и достоен. Много е просто. И нека направим едно упражнение. И не е важно да повтаряш след мен думите. Не е важно само да ги говориш, а да чувствате, докато ги казваш. Отдели се на спокойно и тихо място. Може и на разходка в парк. Може и да спреш с автомобила си за кратко и просто да изслушаш упражнението. Ако имаш възможност да повтаряш на глас след мен, ще бъде прекрасно. И така започваме. Аз съм жена, а ти си мъж. С теб бяхме заедно и казвате от колко години и в това време заедно. Аз съм ти дала много и ти си ми дал много също. И за това, което си ми дал, аз съм благодарна и ще го запазя за себе си, понеже си ми го дал с любов. А това, което аз съм ти дала, ти също можеш да запазиш, понеже съм ти го дала с любов. Наблюдавайте дишането си, какво чувствате, когато произнасяте тези думи. И продължаваме. Аз ще помня хубавите моменти,
които имахме заедно. А ние имахме и трудни моменти. И за тези трудни моменти аз поемам моята част от отговорността. А на теб оставям твоята отговорност за твоята част. И в това сме равни. Гледам на теб само като на бивш партньор. Аз не съм ти родител. И ти не си ми родител. Ти имаш своите родители, а аз имам моите. Ти си обикновен мъж, а аз обикновена жена. И не очаквам от теб повече от това, което един обикновен мъж може да даде. И сега те виждам. Виждам те в контекста на нещо по-голямо. И уважавам това, което ти носиш от твоето рождено семейство. Или това, което те свързва с твоето рождено семейство. И уважавам това, което аз нося от своето рождено семейство. И уважавам ограниченията на нашата връзка. И съм щастлива с това, което успяхме да създадем заедно в лимита на тези ограничения. А чрез нашите деца ние така или иначе ще бъдем свързани завинаги. Сега ти давам място в сърцето си. Мястото, което ти принадлежи, като човек, към когото съм се отворила. И ще те помня винаги с любов. И сега те пускам да вървиш по своя път напред. Аз мога без теб и ти можеш без мен също. И сега те моля и ти да ме пуснеш да вървя по своя път напред. Желая ти всичко добро. Затвори очи и чувствай ефекта на тези думи в сърцето. Какво се случва в гръдния кош, когато оставите тези думи да резонират? Доколко тези думи минаха през сърцето ти?